Импровизирайте сцената от 365 дена, където Масимо казва Are you lost with the girl? и завършите с страстна цувка. Не сме двойка. Аз даже не съм гледал 365, не знам какво случва. Добре, ако си нямате отделно партньори, в смисъл не пречи да се целунете. Не правим така. Добре, изтегли се Ето ги друго. друго, моля те. Ма може ли без... Избройте 5 неща, които обожавате в партньора си. Ето. Айде, добре, това е хубаво. Много е целеустремен, много се труди, много е умен, много е интелигентен, много е красив. Ето, може би част от тази шак да си го хвана. Аз трябва да избера 5 неща. Да. Интелигентна е, мисли по-различно от другите момичета, има хубави очи, красива е и има някакси стабилно бъдеще. Eyes, chico. They never lie. Добре, значи принципно трябва да давам по един шоколад на двойка, само че ако се целунете с език, ще ви дам и на двамата. Добре, че взем само